Героите на нашето време. Искам да стане днес. Са като семейство. Татко, здравей. В което никой не харесва другия. Това е пълно безумие. Съжалявам, но трябва да си ходиш. Но въпреки всичко, те са свързани по-силно от всякога. Търся Димитър Касабов. Ще отнеме само минута. Скоро и двата му ще бъдат наши, тогава нищо повече няма да ме интересува. Бизнес. Някои хора стават нетърпели. Успокой ги, скоро започваме пак. Интереси. Безчувствен егоист. Илюзии. Мъжът ти е милионер, а ти искаш да си изкарваш парите сама. Всичко има цена. Дори и любовта. Ти си син на мъжа ми. Той е мъртъв, чуваш ли? Гледайте българския сериал Стъклен дом. Не ме интересува цена. Първи сезон, всеки делник от 22 часа. По Битви Леди.